Здравейте и добре дошли в канала ми, аз съм Вив и в днешното видео ще правим нещо различно. Това го казвам абсолютно всеки път, но факт е, нямам едно с едно еднакво видео, така че горе-долу правим различно всеки път. Днешното видео, както видяхте от заглавието, ще ви показвам своята вечерна рутина, която не бих казала, че е рутина, защото съм направила веднъж в живота си, съм го заснела на видео, но нека си представим, че е рутина. Качвам точно такова видео, защото може би след като поснах първото си видео, една моя приятелка Калина реши да бъде изключително полезна и да ми даде съвет за това какви видеа тя харесва и какви видеа се гледат. И каза, цитирам, може да направиш такова с рутина, като за начало на хората им е интересно. И разбира се, като абсолютно всеки един ютубър, който не съм, и всичките трима души, които гледат моите видеа, реших да отговоря на очакванията и да постна видео с рутина, защото се очаква, че го правя всеки ден, всъщност не го, защото не го правя. И плюс това нямам всеки ден камера в банята си и да, не го правя това всеки ден. Но нека се представим, че го, защото е полезно и предисторията е общо заето, че може би седмица преди да заснема клипа, в почтата ни изкочи едно малко тестерче, където се състои от маска на Нивея и тя, тъй като отговаряше точно на моя тип кожа, реших да я пробвам и като един абсолютно истински ютубър, който съм, как бих могла да направя каквото и да е нещо, без да го снимам на камера? Имам предвид. Да, иначе мисля, че бих могла да бъда изритена от съюза на ютубърите, който не съществува, в който определено не съм. Но, за да бъда абсолютно адекватна между това, което става и това, което вие виждате и това, което аз приказвам, ще се гледам себе си точно ето тук на своя лаптоп. И ще ви разказвам каквото виждам, защото вие очеизвадно не можете да схваните какво правя и без да ви разказвам. А и трябва да няма малка роля в цялата работа, ще е много скучно само мен. Тъй като това го направих вечер, след като през целия ден съм била навънка, съответно имах някакъв грим, който трябваше да бъде премахнат, преди да направя каквото и да е с кожата си. И разбира се, това е първата стъпка от моята така наречена рутина, или може би единственото нещо, което правя вечер, е да си махна своя грим. Отскоро установих, че ако използвам тоалетно мляко, мисля, че така се казва, това нещо, което ви показвам точно в тази секунда, кожата ми остава по-хидратирана, тъй като моята кожа е предимно суха и то доста ми помага. И цялата гледателство ми сушава кожата. И както виждате, сложих си твърде много от това бяло нещо върху лицето, тъй като определено за първи път си махам грима. Го направих доста нескопосно, както виждате и сами. Да, не знам как да се държа тампончето, смея се сама на себе си. Общо взето, абсолютно нормалните неща за абсолютно всеки един човек, който няма какво прави с камера. Да. Не знам, трябва ли да приказвам пред цялото време? Слагам се още малко, защото не ми стигна. И си го залепих директно на окото. И спрях да виждам, защото ми влезе в окото, защото почна да ме боли. Трябваше да го махна, обаче имах твърде много върху този тампон, затова трябваше по най-бързия начин да намеря решение. И понеже съм изключителна идиотка, решението ми беше да взема още един тампон, обаче междувременно това нещо ми седя на лицето известно време. Да, както казах, за първи път си махам грима. Не ми се е случило преди това. Изобщо. Бихте могли да забележите, че тук снимам с телефона си, това е защото камерата ми не може да се побере в банята. Защото е твърде много. Съжалявам. След като лицето ми е абсолютно идеално, е време да си прибера косата, защото не знам за вас, но мен много ме дразни, ако е намоклия по какъвто и да е начин. Пробвам да използвам на гарниер нещото и както виждате от физиономиите, които правя, в него няма достатъчно, защото и аз и Киро ползваме еднакви. Затова сменям на това нещо, каквато е марка да е то, нямам си никаква представа и фално изцъвъках последното цвъчкване от него. Много е хубаво, затова е последното, защото го използвам в момента, който го използвам.
Нанасям го обилно върху лицето си и можете да забележите, че остатъци си от грима си, защото, както казах, не мога да го махна, защото съм абсолютно идиотка в това отношение. Това е маската, която аз всъщност използвах. Трябваше да се измия четката, защото беше мръсна. Да, ето тук демонстрирам как не знам как да се отваря маска за лице, защото никой не ползвам такава. Ето това са рефлекси. След това нанасям това нещо върху цялото си лице. И тъй като за първи път си слагам такова, не прочетох, че всъщност това количество от маската е възможно да бъде сложено 2 пъти на лицето. Съответно го използвах цялото и стана твърде много. Стана ужасно много по лицето ми. Аз продължавах да слагам. Защото така правят неориентираните YouTube гуру. Общо взето продължавам да слагам, каквото ви казах. Просто слагам тази неща отгоре. След това пише, че трябва да изчакам 10-15 минути. Тук ще се почесах на камера. И след като се върнах, установих, че тъй като съм била супер нетърпелива и съм чакала 8 минути, той изобщо не е изсъхнал. Не знам дали трябваше да изсъхне, но не беше изсъхнало. И се поиграх известно време сега, защото маска за лице. Какво друго да прави човек с лицето си? Почна едно миене. Едно ужасно миене. Сигурно 8 пъти съм си измила лицето. Нямам с никаква представа колко. След като най-накрая приключихме, реших да се сложа този крем, който е изключително добър, бих могла да кажа. Той, ако имате суха кожа или проблеми, малко е по-скъп от колкото трябва да е, но действа отлично. И понеже го знам това, реших да си го сложа върху лицето. Защото така правят хората, които имат вечерна рутина, нали? Да. И ето това се случи. Ето това, дами и господа, е лицето, е изражението на човек, който не се сеща, че маската му отворила порите и затова в момента си буха порите вътре с някакви кремчета. Болеше ужасно много. Болеше повече, отколкото бих си могла да си представите. Но аз не съм идиотка, просто продължих да го слагам, защото така или иначе вече боли. Поне го сложа до края, защото предимно го сложих върху Т-зоната си, която включва носа и ето тези части тук и ето това тук. Защото там ми е най-ме суха, най-ме проблемна кожата. Общо взето искам да кажа, че като цяло продуктът беше изключително интересен за мен, защото аз не използвам такива доста често, съответно не знам как да дам адекватно ревю на такива неща, но нека кажем, че е било приятно за използване до момента, в който не беше приятно за използване и до момента, в който ме сложих твърде много и то не можа да изсъхне. Сигурна съм, че ако не бях била толкова разсеяна и бях погледнала, че всъщност пише, че е за две употреби, бих могла да си го разпределя по-правилно и да го използвам поне още веднъж, но човек се учи да го жив, предполагам, така че. Общо взето бих могла да кажа, че съм доволна от резултатите. Кожата ми стана изключително мека, но не бих могла да кажа дали това не е от факта, че я почистих преди това и съответно всяка една мъртва кожа падна. След това сложих маска, която я хидратира и след това сложих крем, който я хидратира. И не съм сигурна кое от трите точно допринесе за цялата работа, но може би ден или два по-късно получих като подарък корейска маска за лице и я сложих и нея. Тя беше от тези, които са директно маски.
истински маски, директно си ги слагаш върху лицето. И определено лицето ми се чувстваше много приятно, но тъй като по цял ден седя вкъщи и рядко излизам навънка, защото съм изключително голям домошар, никой не разбра, че кожата ми е била така хубава за цели 3-4 дена. След това пак сложих крем, след това пак можа да го махна. И да, общо взето всичко се повтори наново. Но аз вече нямам повече такива кремчета маски, така че... Това беше всичко от мен за това видео. Надявам се това да ви е било интересно. Надявам се поне с малко да съм ви помогнала. Имам много идеи за бъдещи видеа и много ще се радвам, ако вие също ми помогнете с някакви ваши идеи, както направи Калина преди известно време. И на мен ми отне цели 5 месеца да се сетя да го направя това нещо. Но да, това видео го посвещавам на Калина, тъй като тя и още 3 души със сигурност ще гледат видеото ми. Ако вие сте някой нов и не сте част от тези 3 души, много бих се радвала да се абонирате за канала ми, да натиснете онова малко слънче, което си точно отстрани до двуцифрената цифра на хора, които са абонирани за мен, за да можете да получавате известие всеки път, когато кача някое видео. А относно това обещавам, че повече няма да ми отнеме 5 месеца за да кача още едно видео или там, колкото месеци е отнело. Също така бихте могли да ме последвате и в социалните мрежи, т.е. Instagram. Много бих се радвала, ако го направите. Това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Можете да гледате и някои от другите ми видеа. Те ще бъдат ето тук. И чао! До следващия път!